информация в малки общности от наши хора. Манипулирането на пазара изкуство, овладяно до съвършенство от тези финансови гении, които с лекота управляват съдбите на цели икономики, чрез имам връзки, тип търговия. Средностатистическият инвеститор слага алармата да го събуди рано за сутрешната му визуализация и ритуал за пари. По време на ранния финансов бюлетин, последван от хвърляне на пасианс на медичи с очакване за пророчество от Вселената, докато тарикатите вече са си изпили кафето и са направили хилядите, преди останалите дори да са си измили зъбите. Те не играят на борсата, те я дирижират, докато заблудения трепери над бутоните купи или продай. Вярвайки, че това е най-сложният финансов избор в живота му, тези си изградени връзки просто отварят вратата на тайния клуб, сядат на масата с другите играчи, изсипват обилен пакет пудра захар, наливат чаша скъпо шампанско и с две приказки разбират кое крипто или акция ще се вдигне или срине. Както казват те, защо да разчиташ на късмет, когато можеш да си поръчаш резултатите директно от кухнята? Когато пазарът рухне и милиони губят всичко, те просто свиват рамене и философски отбелязват, това е просто бизнес. А останалите, те могат да се утешат с мисълта, че поне са участвали в нещо велико. С черни джипове на лизинг, костюми като бизнесмени, но с празни куфърчета и криптопортфейли на червено. Сутрешното им кафе се заменя с студена вода и хапчек санакс, докато гледат с празен поглед съобщението за ликвидация. За една нощ от ентусиасти стават статисти, наблюдаващи как играта продължава след дълбоката червена линия на приложението. С празен джоб осъзнават, че са били просто едно NPC, Non-Player Computer, бот на заколение за акулите на пазара. Най-ниското стъпало в една добре режисирана финансова пиеса, където финалът е щастлив само за тези, които са платили обилно на режисьора –